А детето се нуждае от какво? От време да научи тази таблица. И така, и ние се нуждаем от време, докато се научим на Божиите повеления. Затова трябва да бъдем дълготърпеливи един към друг. Трябва да се приемем такива, каквито сме. Малко сме рошави, радясали, но идва един, който постригва. Това е Святия Дух, който обръзва, изчиства, който изкъпва и така нататък, и така нататък. Но това с времето си. Значи трябва да бъдем дълготърпеливи един към друг. Да не се стряскаме и да скачаме и да се правим на войници, но да бъдем винаги търпеливи един към друг. Следващото, което говори за характера на Бог. Благост и милосърдие. В това отношение ние сме там, в благост и милосърдие. Винаги сме благи и винаги даваме това, което е нужно, когато видим човек в това отношение. В това отношение ние не сме загубили тези данни и тези качества от Бог. Те са вътре в нас, но ние много малко ги използваме. Много малко ги използваме. Макар че ги използваме, но много малко ги използваме. Вярност. Това май е много трудно за всеки един от нас да бъде верен. Защото ние понякога винаги гледаме нещата, знаете ли откъде? Гледаме ги от нашата гледна точка. И ние имаме, всеки един има гледна точка, не така? Вие ме гледате от тук сега и казвате, той проповядва. Но може ти да дойдеш на моето място, и аз да отида там и да видя нещата от твоята гледна точка. И тогава двамата ще кажем кой как се чувства. Разбирате ли? Вярност означава да бъдеш верен на всичко това, което Бог ти е поставил. Ако ти си мъж, трябва да бъдеш верен на семейството си. Да бъдеш верен на жена си, да бъдеш верен на децата си. Ако си служител в църквата, да бъдеш верен на служението си. Сега, някой казва, трябва да бъдеш верен на пастира или на апостола сега, в днешно време, тук в тази църква. Аз ще ви кажа. Не е нужно да бъдеш верен на апостола или на пастира. Трябва да бъдеш верен на Бога, като служител. И тогава ти ставаш верен и на апостола, и на пастора. Ако ти първо поставяш вярност към човека, колко ще му бъдеш верен? 15 минути. След за гърба му, ще му кажеш много неща. Твоите негативни неща, които си имал в главата цял ден, ще ги зачеш на служителя си. Защо? Защото служиш на човека, не на Бога. Но ако служиш на Бога, ай кажи не, ай кажи на Бога нещо не. Ай кажи на Бога нещо не. Това Бог дето нищо не ми дава. Само иска от мене. Ай, кажи го не. Кажи го не. 35 или 305. Как беше? 35 или 305? 305. 305 кубика. Значи, на човека можем да говорим, а на Бога не може. Защо? Защото не е страх. Ами ти като говориш, брат си, той е създаден по образа на Бог. Ти говориш на образа на Бог. И говориш против образа на Бог. Говориш против създанието на Бог. И затова, ако ти си верен, трябва да бъдеш верен на Бога. Когато един човек е верен на Бога, той е верен на и служителя, който е в църквата, и на метача, който е тук, и на последния човек, който е седнал там. Той е верен на всичко. И тогава, този характер, който човек има, той гледа, знаете ли как? Не гледа като човек, а гледа като Бог. Защото Словото казва, благовестие. Нали така? Защото Бог ти е поставил на земята да бъдеш владетел,
А владетелят има власт, сила и авторитет. И той гледа като Бог, защото Бог какво беше? Съвършен и свят. Ако Бог е съвършен и свят, ти ставаш същият като Него. Ти си Неговият образ. И щом си Неговият образ, и ти ставаш съвършен и свят. Ти не ставаш грешник и некадърник, а ставаш съвършен и свят. И отиваме надолу. Кротост. Ох, кротките ми. В църквата всички си кротки, като седите. Ама всички ти кротки. Думата кротост какво означава? Кротост означава послушание. Ако ми кажеш сега на мене седни, и аз ще седна. Няма да мърдаш, докато не дойда аз. И ти казваш, и аз казвам сега, няма да мърдам, стоя тук. Това означава послушание. Ако Бог ти каже, иди там, ти ще отидеш. Ако ти каже Господ, ти си пастир, ще ставаш пастир. Ако ти каже, ще ставаш метач, метач ще ставаш. Това е послушание. Ако ти каже, ще обичаш, ще обичаш. Ако ти каже, ще бъдеш верен, трябва да бъдеш верен. И така нататък, и така нататък. Кротостта е послушание на Божия глас. Другите и какво правят? Само аз ли? И другите? Те пастите са по-страшни, пък сега пък и аз ще бъда по-свят. Защо? Защото всеки гледа канчето на другия.